какво казват родителите, но какво всъщност имат предвид. Магинце, ще отидеш ли до магазина, че лукът свърши? Маги, аре да отидеш до магазина да купиш лук, че забравих. А ако си гладна, отиваш. Ако не, ако може, без въпроси. Тате, може ли днес да преспим у Ани? Ще си помисля... Какво преспиване, бе? Ти ще не ми се слушат глупости. А аз на твоите години в 8 часа трябваше да съм в леглото. Тате, виждал ли си ми машата и скуишито? Питай майка си. Какви са тия мъжи, скуишита, мъжита? Някакви модерни истории. Само до тях ми е. Мамо, Дени ще си прави рождения ден на дискотека. Аз мога ли да отида? Питай баща си. О, абсурд. Ама нека баща ти да ти откаже да не изляза пак аз лошото ченге.